Здравейте, здравейте, уважаеми фенове на английската висша лига. След известно прекъсване, може би последната почивка, която ни беше дадена за сезон 2023-2024 година, отново сме тук на линия пред вас, двамата обичайни заподозряни. Другите двама наши колеги, приятели, се грижат за техническото оформление, за презентациите, които представяме пред вас и съответно за по-любопитната или интересна информация, която успяват да съберат за даден кръг, даден отбор или съответно даден играч. Здравей на тебе, Оги, добър ден! Здравейте, здравейте! Най-накрая дойде време и за този кръг. Ей, За кой надяваме кръг? се вече да няма повече прекъсвания. Стига толкова. Само както казвам, ни контузват играчите и друго не се случва. Ама Така че ти да тогава ги приключва взимаш. всичко до края, вече да го изиграват и да се свършва този зор, ти казвам, значи. Ма според мен ти ги взимаш някакси по-слабички, не толкова добре подготвени физически. Ето, резултати са на лице. Абе, резултатите не е добре. Тия последни трансфери се светят нещо. Защо е така, не мога да разбера. Ама се надявам вече до края да няма прекъсвания, да се изчистят нещата и играчите, които купуваме, да не светват като коледни елки, че там отбора нещо се е осветкал последно. Трима-четирима светят не е добре, така че ще видим. Надяваме се, докато почне кръга, тези светлинки да изчезнат. Аз съм на мнението, че пък колкото по-малко играчи имам на разположение, толкова по-малка вероятност имам да загубя точки, които съм останал на резервната скамейка в виртуалната игра в Fantasy Premier League. Да, те не могат да се объркат по принцип. Така е наистина колко по-малко са играчите, ама все пак е добре да имаш повече налични играчи. Така че, Той да, особено на последните матчове, е добре да разполагаш с повече така. той да имаш, като Поне не аз така си знаеш. мисля. Добре, ако искаш да се насочваме към мачовете, които сме си подготвили, те не бяха така или иначе много. Абсолютно тръгваме с голяма скорост към тях. Този път в изминалия 29-ти кръг на Англия имаше 4, цели 4 двобоя от съответния кръг и също толкова на брой мачове от английската купа на Англия или така наречения турнир FA Cup. Затова и сега сме се подготвили да разгледаме всички тези цели 4 двобоя и съответно да ви запознаем с по-интересното, което се случи в турнира FA Cup. Така, първият двубой, който сме си подготвили е срещата между Лутън и Нотингам. Това е така нареченото опашкарско дерби към текущия момент и текущото класиране. Може да кажем нещо интересно, че през седмицата, в която посрещнахме първа пролет, излезе решение на английската висша лига, с което отбора на Нотингам беше глобен поради липса на финансова дисциплина в последните 2-3 сезона и му бяха отнети 4 точки от актива. Това означава, че тези два отбора, и Лутън и Нотингам, почти се изравниха, да не кажем дори, че са и равни. И може би между тях и евентуално състава на Евертън, за който се очаква решение около 15 април, ще се определи третия изпадащ отбор в Чемпионшип. За конкретния двубой Нотингам като че ли играха доста добре в първите 50-60 минути. Със сигурност заслужено те отбелязаха попадение, можеха да имат и още един отбелязан гол, но като че ли именно техните пропуски и липса на второ попадение, което да успокои двубоя, ми изиграха лоша шега. Лутън натиснаха в последната една трета от срещата, успяха да отбележат попадение, което обаче се оказа и твърде късно, мисля, че след 80, дори след 85-та минута. И като цяло в този двубой, според случилите се събития, състава на шапкарите от Лутън беше по-доволен на постигнатия хикс и спечелената една точка, а пък Нотингам могат да съжаляват, че не спечелиха 3 точки в този двубой. Аз мога да кажа, че наистина непримиримостта на Лутън в такива двубои напоследък оказва своето положително влияние върху мачовете. Наистина, колкото и мачът да изглежда напълно описан или загубен, те успяват по някакъв начин да се доберат поне до точка.
Тези точки може в края да окажат своето влияние, но може и да се окажат твърде недостатъчни. Но важното е, че на свой терен наистина Лутън отново не позволиха да бъдат победени. Нотингам, като че ли след 60-та минута нататък, наистина, както Крон отбеляза, изпуснаха инициативата и положенията, които изтърваха, може да им изяде главата в крайна сметка в края на шампионата, особено и с това отнемане на точки от техния актив, но все още така или иначе има достатъчно мачове, може би. Възможно е да успеят и те да са един от отборите, които ще оцелеят във Висшата лига през следващия сезон. Но за това пък Лутън от своя страна наистина на свой терен особено показват неща, които в началото на сезона като че ли не виждахме. Сега с приближаването на края на сезона те успяват да поне да се доберат до някакви точки, които, както казахме вече, могат да окажат своето влияние в края на шампионата. Мисля, че е съвсем заслужено двубоя да върши 1-1 и двата отбора продължават да мечтаят за оцеляването си в Висшата лига. За сега, може би, наистина, въпреки отнемането на точки, Нотингам са по-добрата позиция, но това много бързо може да се промени с изиграването на последващи матчове. Да, и аз само да кажа, че въз основа наистина на отнетите точки сега се получава така, че състава на Нотингам вече е в зоната на изпадащите с една точка по-малко от състава на Лутън и Евертън са на 3 точки пред тях, но и с матч по-малко в сравнение с тези два състава. Само да отбележим още едно важно нещо, което може би касае нещата от английската висша лига и евентуално бъдещи участници през следващия сезон. Отбора на Лестър също е застрашен подобно наказание. Сега ще излезе, пак след 2-3 седмици ще излезе решение и за тях. Могат да му бъдат отнети в зависимост от техните лоши финансови показатели, определен брой точки, което да накара състава на Лестър, въпреки че в момента са на първо място в Чемпионшип, да минат през допълнителните плейофи, така че да могат следващия сезон да бъдат отново част от Висшата лига и съответно да си възстановят или да си уравновесят своите разклатени финансови показатели и парични ресурси. Следващ матч, който си бяхме подготвили е лондонското дерби между Фулъм и Тотнъм. То така иначе не споделихме, че ще разгледаме всичките 4 двобоя. В това лондонско дерби като че ли видяхме най-лошата част от състава на Тотнъм по отношение на атаката. Окей, те създадоха що горе някакви положения. Тук може да видим от направената графика, че техният коефициент за и вероятно да отбележат падение било 2,3, но пропуските или да кажем липсата на шанс не им позволи да стигнат дори едно попадение. Това е първият матч през този сезон, в който състава на шпорите не отбелязва гол в противниковата врата. За сметка на това пък те получиха 3 попадения от своите вдъхновени домакини. Фулъм изиграха може би по-силна втора част или завършиха на първото по време беше силно и до към 65-70 минута тотално надиграха отбора на шпорите. Едно попадение на Фулъм им беше отменено поради засада и като че ли тук заслуженото се случи. Тотнъм трябва да се направят изводи от подобни матчове, че дори да тръгнат, как да кажем, една идея по-тежко, със съответните смени дори били направени още на почивката, те се опитат бързо да се върнат в двубоя и да ни позволяват такова, как да кажем, слабо представяне в защита, което да им бъде в техен минус при борбата им за топ 4 или топ 5 местата, даващи право на участие в Шампионската лига. Фулъм с подобни игри на свой терен ще си завършат спокойно сезона и може би има и вероятност да направят и рекорд по най-добро представяне в Висшата лига през текущия 21 век. Да, може да кажем, че наистина Фулъм изиграха един от доста добрите си мачове, да не кажем, що го е близък до перфектното. Наистина, Тотнъм като че ли излязаха подценили този двубой или наистина искаха с минимални усилия да вземат точките в този матч, но така или иначе Тотнъм
Фулъм казаха, че доста негостоприемен отбор. А, така или иначе в тези лондонски дербита, както сме посочвали, не е винаги ясно дали по-силният на хартия поне отбор ще вземе точките, тъй като дори по-слаби отбори в моментна форма успяват да измъкнат точки. Може да кажем, че Фулъм като цяло се движи добре в втория полусезон в шампионата и не случайно беше и тук резултата. Тотнам, след като получиха първия гол, тъй като че ли не можаха чак толкова бързо да се осъзнаят какво се е случило и получиха и втори. Наистина много добрата и отборна игра, може да кажем, на самия Фулъм и най-вече на техния нападател, който като че ли в отсъствието на Раул Хименес наистина показва това, за което е взет и е възможно, ако продължава по същия начин, следващия сезон да се отвие в доста по-качествен отбор. Но така или иначе, Фулъм взеха полагащото им се в този двубой и спокойно, както и Крум каза, могат да доизиграят мачовете си до края на шампионата. Те са далеч от зоната на изпадащите. Възможно е дори да реализират някакво доста добро класиране за своите стандарти във Висшата лига и даже се добират и до евроучастие. Това за сега все още е една мечта, но в края на шампионата може и да се окаже реално. Така или иначе, Фулъм на свой терен играе силно, както казахме, през втория полусезон, така че ще е доста трудно на отборите, които се изправят срещу тях като гости. Това било той някой от водачите в класирането в Англия. За Тотнам, може би, остават кръговите, които ще се доизиграят в Англия до края на шампионата и надежда, че е възможно все пак някои от отборите около тях да направят грешна стъпка и по този начин Тотнам да се обявят в местата, даващи право на участие в Шампионска лига. Но към момента поне не се вижда с такива игри как се случат нещата. Така че Тотнам най-вероятно ще се борят за последното място, даващо участие на излъз в Шампионската лига, тъй като там трети места като цяло са окупирани. Това е едно единствено, за което може би битката ще бъде жестока между Юнайтед, Вил евентуално и Тотнам. Така че нещата наистина стават доста сериозни за Тотнам с тази загуба. Те даже не успяха да измъкнат нищо от този матч. И с контузия, все пак с контузии на, може да кажем, важен играч в защитата, нещата ще бъдат доста сложни. Напоследък Тотнам допускат доста голове като цяло. Така че ще видим как ще се развият до края на шампионата нещата за тях. Добре. Следващата среща, която сме си подготвили, е противопоставянето между съставите на Бърнли и Брентфорд. Силно с един малко очакван резултат, тъй като Бърнли борят със своето оцеляване, но те показват много малко стойностни игри, много малко последователност в своето представяне и в крайна сметка за това се намерят втори, но отзад напред в текущото класиране на Англия. Брентфорд пък се надяваха да измъкнат нещо от тази среща, но съответният двубой за тима на пчеличките започна много лошо. Още в 10-15 минута беше изгонен техен играч и като че ли от тук нататък вече нещата вървяха само надолу с състава на Брентфорд. Бърнли си осигуриха комфортна предна до 60-65 минута на срещата и след това спокойно доиграваха матча, въпреки че около 75-80 минута получиха едно попадение от техните опоненти. Като цяло обаче заключението за тази среща е, че при стеклите си обстоятелства Бърнли бяха задължени да победят, а Брентфорд, ако бяха изкарали една точка, ще да бъде истинско чудо. Сега Брентфорд мисля, че са на 4 точки от изпадащите и имат матч повече в сравнение с състава на Евертън, който е точно на чертата. Аз мога да кажа, че Бърнли може би заслужено спечелиха двубоя, независимо от червения картон на Брентфорд. Така или иначе, мисля, че те показаха доста по-стойностни неща от своя опонент в този матч.
Изтърваха и други положения, въпреки че наистина Брентфорд вече бяха с човек по-малко, но така или иначе и той червения картон се получи рано в боя. Мисля, че и до тогава Брентфорд не бяха създали кой знае колко положение пред вратата на Бърнли. Но все пак Бърнли се остават там замесени в борбата за оцеляване и ще бъде наистина много трудно, даже да не кажем и невъзможно, да се отърват да се отърват, както са го правили доста предходни сезони. А, тук Брентфорд дали ще успеят да оцелеят. Според мен ще успеят, но доста трудно може би. Напоследък те заредиха една поредица от доста слаби матчове. Дори и техният лидер Айван Тони напоследък като че ли не успява нито да излезе на голови положение, нито да създаде някакви такива подобни. Така че може би като че ли връщането му в игра веднага след като отбеляза там един или два гола, малко след като се завърна в игра, че ли за сега остава доста в миналото и тези голове с нищо не помагат към момента. Брентфорд мисля, че наистина има доста стойностни играчи и ще успеят да оцелеят във Висшата лига. И треньора им е такъв, който е видял доста неща и е доста опитен, така или иначе. Мисля, че ще успее да ги измъкне, докато Бърнли мисля спокойно, даже и тази победа може да кажем, че няма да им помогне поне за мен. И така, иначе те ще са втория отбор, който като цяло изпада в Висшата лига. Там борбата ще бъде по-скоро между Нотингам, Евертън и евентуално Лутън, най-вероятно за третото място. По-скоро Лутън може би поне към третия изпадаш, но така или иначе има още доста време и ще видим какво ще стане. Бърнли надали ще се окажат фактор в битката за оцеляване и според мен вече надали и те самите вярват в това оцеляване, така че мачовете, които имат тук до края, просто ще го играят. Въпреки, че Бърни в момента са на 5 точки от спасителната зона, но както казах и аз в началото на моя коментар за срещата, Бърни предлагат много дисбаланс в тяхното представяне. Един-два хубави мача, след това 5-6 доста слаби с загуби в съответните срещи. Последният матч от този 29-ти кръг беше срещата между Уест Хем и Астън Вила. Два отбора, които се борят за места в евротурнирите, съответно Уест Хем в турнира Лига Европа или Лига на конференциите и Астън Вила в Шампионската лига. Дълго време състава на Уест Хем възоснова може би най-вече на домакинското си предимство успяваше доста добре да отбива атаките на своите опоненти. Дори при една от своите стойностни атаки, контратаки, Уест Хем поведаха през първата част. През второто по време натиска на гостите Тадан видимо осезнаем. Те създаваха достатъчно наброй положения пред вратата на своите опоненти. Както може да видим тук, дори показател удари във вратата е равен между двата отбора 5 на 5 и логичното се случи. Виланите успяха да изравнят, като че ли в края на срещата след 75-та минута и двата състава бяха достатъчно уморени въз основа на своите евроучастия 3-4 дни по-рано. Равенството ги задоволяваше и затова нямаше толкова опасности пред всяка една от вратите в последните 15 на минути. Заслужен резултат. Той остава отворен вратата пред Астън Вила към техните амбиции за Шампионската лига и съответно пред Уест Хем да бъдат отново в топ 7 или в топ 8 отборите, които да успеят да си отвоюват своето място за евротурнирите и през следващия сезон. Само да кажем, че тези два английски състава продължават и своето участие в евротурнирите и там ще има срещи, мисля, че 10-11 април. Да, може да кажем наистина, че е мач между два доста изморени отбора. Наистина Уест Хем успяха да поведат доста рано в двубоя, но така или иначе се виждаше, че
трудно могат да удържат своята преднина. Въпреки че Астън Вила не правиха чак толкова, може би първото по време, то второто те успяха да стигнат до попадение. Нали, мисля, че второто успяха да ги изравнят чак. Да, аз не го изравниха второто по Но време. така или иначе, наистина а, играчите, които са водещи за своите отбори, показват вече признаци на умора и то е нормално след толкова много двубои във Висшата лига и в евротурнирите. Въпросът е наистина, както Крум отбеляза, че и двата отбора продължават своето евроучастие, но тук вече колко ще удържат на вътрешния шампионат, доколко ще успеят да вземат наистина важните за тях точки. Както и Крум каза, те все още се борят за евроучастие в шампионата, през шампионата, но доста трудно ще бъде поне за Астън Вила да успеят да удържат позиции в зона Шампионска лига, докато за Уест Хем наистина може би нещата биха могли да се случат за евроучастие в следващия сезон, но все пак е важно доколко основните им играчи ще останат в най-вече здрави в края на шампионата, с оглед на евромачовете им, както отбелязахме неведнъж. Така че тук вече опира и до треньорите, доколко ще успеят да ротират важните си играчи за последните и най-важните мачове в шампионата, така че и да ги опазят най-вече от контузии. Така че наистина предстоят важни мачове и за двата отбора, не само в евротурнирите и в шампионата. И от това ще зависи и тяхното класиране в края на първенството и доколко ще успеят да се осигурят евроквоти. Тъй като имахме ограничен брой мачове в този кръг, сега сме подготвили кратка ретроспекция на нещата, които се случиха в четвъртфиналите в турнира за Купата на Англия. Малко изненадващо тима на Ковантри успя да се върне като гости на Улвс. Тя ги делят около 20 на места. И те успяха дори в края на срещата тима на Ковантри да победи с 3 на 2 и това си гарантираха участие в полуфинал, който ще се проведе в средата на месец април на стадион Уембли. Другите два мача като че ли завършиха без много изненади. Челси победи, да не кажа много резонно, но очаквано Лестър. Там им помогна и червения картон на един играч на Лестър около 60-та минута. Манчестър Сити победиха без много напрежение в своето домакинство срещу Нюкасъл. И черешка на торта беше противопоставянето на Манчестър Юнайтед срещу Ливърпул. Тук историята си каза своето и в подобни мачове, в които Юнайтед посреща Ливърпул като домакин в турнира за Купата на Англия, мисля, че има само една или две загуби. Всички останали срещи са завършвали наравно или съответно Манчестър Юнайтед е продължавал. Това се случи и през тази среща, като нищо общо взето не показваше, че нещата отиват на там. Тоест, Ливърпул, да кажем, държаха преимуществено надмощието в срещата около 50-60 минути от тях. Слаби първи 10-15 минути за червените от Ливърпул, тогава Юнайтед победоха. След това Ливърпул с два бързи гола успяха да обърнат нещата в края на първото полувреме. Като че ли нищо не предвещаваше това, което се случи към края на втората част. Юнайтед направиха две доста офанзивни смени, мисля, че 75-80 минута. Отбелязаха едно попадение около 85-та минута. Имаха много чиста ситуация на Маркъс Рашфорд точно в края на редовното време, но той направи голям пропуск и дойдоха продълженията. Там като че ли вече се забеляза, че започва да тежат на Ливърпул огромния брой мачове, които изиграват в периода, особено февруари и март месец, когато започнаха и евроучастията на червените от Мърсисайд. Юнайтед пък с много желание, много борменост показаха, че могат да се връщат от тежки ситуации. Използваха една доста груба грешка при изпълнен ъглов удар страна на Ливърпул. Вкараха своя решаващ гол в 119-120 минута и това им беше достатъчно, за да се класират на полуфиналите.
жребия отреди доста лесен съперник за червените дяволи, а именно Ковантри. В другата среща излезе един срещу друг отборите на Манчестър Сити и Челси. Да, наистина това като че ли беше украшението на купата на футболната асоциация в този кръг. Юнайтед наистина удариха в тези минути, в които бяха запазна марка за Алекс Фъргюсън на времето. Наистина, като че Ливърпул владееха инициативата почти в целия двубой, но именно тези последни минути на двубоя доведоха до равенство и след това до победа в продълженията за Юнайтед. Наистина тук, както и Крум отбеляза, историята си каза своето. На своя терен в евротурнирите Юнайтед, мисля, че колкото аз разбрах, не са допускали загуба от Ливърпул. Имат няколко равенства и основни победи в тези двубои, така че наистина отново достигнаха до успех и така или иначе ще се борят най-вероятно за титлата в най-стария турнир в света и съвсем заслужено, може би, тъй като за отрицателно време, щом като успяха да издървят то в края. Това е не само липса на концентрация, но и може би бяха доста по-напористи от своя опонент към края на матча, докато такива мачове за Ливърпул могат да бъдат само обица на ухото. Ако искат наистина да спечелят всичко останало до край, те трябва да бъдат на щрек и от последния съдийски сигнал, който не се е случило в този матч. Предстоят за Ливърпул още важни двубои. Те са все още в битката за титлата в Англия и имат и стигнаха до четвъртфинали в европейските клубни турнири, в турнира на УЕФА. Не така ли? Да, в турнира на УЕФА. Купа, да. Така че и първо пред тях предстоят важните матчове и нищо все още не е загубено. Наистина сезона може да бъде доста успешен за отбора на Юрген Клоп. Неговите играчи искат да доставят това удоволствие на своя треньор, така че за Ливърпул нищо не е изгубено, докато за Юнайтед и те продължават като че ли още в борбата за евроучастие през шампионата. Близко са вече и до четвъртото място, което може да им даде също, даже там е възможно тази година и петото място да даде възможност за участие в купата в турнира за Шампионската лига, така че Юнайтед също има за какво да се борят. Нещата и пред двата отбора са поставени на масата, така че тук също зависи доколко основните играчи в края на шампионата ще бъдат в добро здраве и без контузии. Манчестър Юнайтед изостават на 6 точки от петото място и на 9 точки от четвърто, като от Астън Вила са с матч по-малко, които са четвърти към текущия момент. Добре, предстои ни един пълен кръг 30 в Англия, който ще се изиграе в края на месец март. Очакваме там и може би определени знаете, тъй като след прекъсването на националните отбори се случват подобни, как да кажем, леко неочаквани крайни резултати, най-вече за фаворизираните отбори. Това доста голове, така или иначе, така че ще бъде интересно най-вероятно. Да, това ще го видим в нашата втора част. От мен чао и до скоро! Чао, ще се видим скоро пак.